Тотален шок съм. Меси спечели наградата на FIFA The Best. Огромна изненада на церемонията в Лондон. Трябваше да спечели Холанд след невероятния завършек на миналия сезон с Манчестър Сити, трофеите, които спечели и головете, които вкара. Тази награда и тази класация се правят на базата на представянето на играчите от периода след световното първенство от 19 декември 22 година до 20 август 23 година. Победителите във всички категории се определят на базата на гласуването на капитаните и на треньорите на националните селекции по целия свят. Журналистите и феновете също имат право на глас. Всички тези 4 категории – журналисти, фенове, селекционери и капитани – имат по 25% като тежест от вота. Меси гласува за Холанд, на втора позиция Мбапе, на трета позиция Хулиан Алварес. Той имаше право да гласува като капитан на Аржентина и можеше да вземе участие в този вод. Мбапе от своя страна като капитан на Франция гласува за Меси, Холанд и Де Бройне. Мбапе гласува за Меси, а Меси гласува за Холанд. Много интересно. Най-добър треньор